Хора, аз съм Бам Бам, а днес играем Block Strike. Така, влизам в някакъв... Той е пълен. Сървъра сега намерим. Мисля, че намерих. Свързва се. Така. Нямам си на представа как се сменя оръжието. Аре, има цела ли какво? Има убиха. В този сървър няма игра. Нещо не са ми забавни тия. Сега се свързвам в Deathmatch. Пак съм от червения отбор. Убих ли? Браво, убих. Не, тук двама. Не. Трепаха ме. Там видях някой син. Очаквайте епизодите да са предимно на Block Strike. Защото тази игра ми допада. Харесва ми. Интересно. 12 на 12 са победите. То си чакате. Сега го няма. Там един син. И не можах да го отрепа. После съм в сините ли? Да. Преместиха ме в сините. Всъщност това 15 на 15 не знам. Мисля, че са победите, ама не съм много сигурен. И сега. Първо го убих и после той ме уби. Вау. Това беше странно. Ето червен. Да, и аз. Докато са прицела и той... Сега не мога да свикна, че съм от сините само цела нощ. Добре, за какво съм толкова слаб? Продължаваме. Да видим тук няма ли някой... Вау! Това е много интересна карта, да кажем. Те го отрепаха. Той ги отрепа всичките. И аз отрепах някой, не? Мамо, той двамата ни взе. Даже трима вече. Тук са двама. И отрепах. Ония. Мале. Хич не очаквах, че тук ще има някой. Мамо.
нищо не виждах. Тук май има някой. Минимал трепа, да. Аз съм слаб на тая игра, ама ми е интересно. Така. Също една рекламка на канала на Lenovo таблет. Линк към канала му ще бъде под този клип в описанието. Пак минавам от тук и отново никой не срещам. Имам чувство, че от тук ще изпочне някой, така че да стоя тук. Сега, някъде има. Да, не откъдето очаквах дойде. Къде отиде сега то? Браво е! И то вече, да. Ще малко търпи. Чакай, искам да видя. Не бях готов. Не бях готов. Да, стига бе. Само математиката е. Тук за сега никой. Не целиш ли? Така ще да казвам, тук за сега никой не срещна. Стига. Не мога цела е. То тук тримата не взе. Да го убия. Давай. И да, той ме уби. Както винаги става. Така. Добре, за какво не стрелям? Добре, че беше уня. Тук има някой. Още малко. Ето го. Те са много е.
И те са нашите, бе. Още малко и епизода ще свършва. Надявам се да ви е харесал. Предлагайте ми игри. Известия от Clash of Clans. Предлагайте ми игри. И ако искате да продължа с тази поредица на Block Strike и на Euro Truck Driver. Точно сега ще презареда. Направо, да, това ще е края на епизода. Надявам се да ви е харесал. Пак реклами. И не забравяйте да се абонирате, да харесате, да споделяте и да. Благодаря ви за вниманието и до скоро!